И така, дали съм всички от YouTube, аз съм RexVG и тук с мен отново е Виктор 100-500 и днес снимаме епизод втори. Предният епизод беше много лагав, но да, ще се опитам някакси да го оправя. Епизодите ги снимам едновременно, ще ги качвам по различно време, защото ще ги конвертирам и така, обработки и т.н. Това е готиното, че сървъра няма PvP. Има PvP. PvP арена има. Даре. Я, чакай малко. Аз да... Take call. Колко са, малко са. Така. И така, ето ни отново. Аз съм с друг текстчър пак в момента. Да, играта ми крашна. Getting cold, окей. Няма много голяма разлика, но... Да. Всъщност ми се че и повече. До кой левел си? В момента 21. Ара, още малко остана. Още малко остана, да. Той аз съм на различни координати. В момента координатите ми иска ли да ти ги кажа? Не. Аз ще се направя една бутика, да направя една ферма. Okay. Аз те иначе после ще ги заглушам координатите, като ти ги кажа. Тъй, че... Нямам идея, аз с координати да се мисля. Ага. Така. Значи в момента аз съм на 16... 15. Добре, добре. 14 е зомби, 14 е зомби, зомба. Тя малко тук. Окей. 12, 11. Яхлава. Окей. Чакай, шш. Кое? Чакай на кой бе, на 15 не щеш да спираш. Аз в На момента... 15 като намериш диаманти, стой там пази, аз търся айрон. Той имаме само едно айрон. Но не трябва още две за кирка, че да изкопаем диамантите. Това се чупи бавно. Не. Силвърфиш. Щом се чупи бавно, има силвърфиш. Знам. Най-вероятно има стронгхолд наблизо. Шигните фада, бе! Ако чуете някакви странни звуци са от мене, малко похапвам. Да, аз да се гърча тук от глад ти. Оу! На 5 сърца съм. 5 сърца. Ако искаш случайно се телепортирай, примерно. Чакай, запуша врата. Окей, така, връщаме се само след секунда, като ми се регенерира хелт Докато се намерим. и докато се намерим, да. Така, ето ни отново, аз съм пак с друг текстчър пак и в момента го чакам той да ми прати случайно, ако реши телепорт. Ще чакаш малко. Че ще чакам, то е ясно де. Уга-буга. Така. Окей, значи... Срами се е развикала. Гледа пак мач. Гоу! Йеее! Като Ти пратиш... баща ти покрай нея. Ти баща ти се развикал покрай нея. те като се врат. Ти прати ли? Да. Бягай, идвам. Ти къде си? Кой? Айрон. Къде? Бързо камък дай, бързо камък. Къде, Дай чакай. ми камък, бързо. Един стак. Кирка не ми трябва, камък ми трябва. Ти 58 имам само. Перфект ми са. Чакай, къде? Къде го? Той ми бил под носа, Съжалявам.
Аучи, точно 2. Че идеално е. То трепя. Не ти за демидж, фак. Не струваш. Аз ще търся айрон. Редстоун. О, жички, къде? Ето кажички. Къде? Аз ще се върна вкъща да направя кирка. Окей, аз ще седна моя холм тука. Добре. Къде е то с айрон? Едно айрон, нали имахме? Да, в честа. Ние в чест. Един от малките честове. Така връщаме се след като изпечем материалите за желязната кирка Добре. и се върнем отново в мината. Да, Айрон е бил, през цялото време е бил в мене, ни търсим, но не можахме да го намерим. Търсихме го 15 минути и то накрая се оказа, че било в него, не? Беше ето тук. Поне съм с различен текстчър пак, да прилича на тухличка, аз не му обръщам въобще внимание. Аз имам тухли, ако искаш да изпечем. Имам клей. Значи връщаме се след малко, като слезем долу в мината. И така, ето ни отново, аз се взех да ям и... Да. Взех си да... Там отидох да си взема нещо да ям. И взеха, че ме изрътаха от сървъра. Аха. Окей! Имам 8 айрон и 38 жички. О, найс. Тук той си заграждал. Зомби, fucking. Омага, зомби вижда. Не да ще ви сега. Приели ми телепорта. Искаш ли жички? Дай. Where are you? За тебе. Добре, жички. Уху! Yeah. Аре, копай, чакай. Хорошо. Дай съм. Да място. Идеално. Може малко фреймове да вадя, ама пак добре. И аз да се не потето и... Има. И така става. Да. Добре, ще осветявам ти шпиграна. Уоу, айрон. Емоции. Awesome! Латка. Ударяш ли му, ще убия. Иначе ще го убиш. О, дамът! Я! О, е! Чакай. Чакай, после ще ги дам. Не, искам да взема един. Чупи го, ето тук. 8 са. Е! Кой ще стоят? О, е! Кой ще стоят по железници работи? Не знам. Тебе или в него? Ай в тебе, защото ти си седнал холма горе. Окей, дай. Чакай. Ти ли ще вземеш то са айрон? Да, Аз аз ще съм го взема други. се запътил да го вземам, ала... Къде си? Видяхте. Дай. Те в момента снимаш ли? Да. Добре, дай диамант. Няма да е само диамантите. Ето. Добре, да давам който искаш. Можеш ли те да хвърляш на няколко неща едновременно, може ли тя, Не. Дай торчове. Направи това. Крипа. Къде? Това е. Умря! Фак, кръв. О, това беше... зверски. Торче ме е здрав. Не като мене след като ям мексикански боб.
Нали. Я как да локна честовете? О. Не може. А, не, можеш. Флаш лок. Как? Офа бе, ела ти се телепортирай при мене. Нали долу си сетнал холм? А! Остана. Нищо на половин сърце съм. Приемай. Чакай, мога. Чакай си паркирам дупката тук те. Ай, лаци ми. Добре. Охо. Аз се генерирам, докато се генерирам аз ям. Ще заключа всичките честове. Аз ще заключа всичките честове. Окей. Тя трябва ми заспа, човек. И аз заключи това. Кое? Чакай се. И аз заключи останалите неща, защото аз вече не мога. Аз не знам какво. Значи, аз съм заключил този чест до вратата, долната печка е заключена, значи горната печка и този чест в края е този. Виж, на този дет съм заключил. Окей, стой там. Горната... Горната печка ни беше заключена, ела тук, виж, този чест. You don't own this chest. Този, долу е този, Него chest. или то се заключен. Готово. Дели. Чай си объртаме. За колко слагаме тази първа, колко дърво имаме, една врата не може да се направи. Да. Сега някой излизаш и такова от всякъде, човек. Да. Че ще е трудно. Като този бог тук е. Surprise, motherfucker! Ма то своим бог, бе. Добро утро. Защото той ще кажеш някакво грас нещо такова. Аре, негър. Ела тук да те бия докато ям. Имаме кокаин. Смисъл. Отидем да копаме. Кака? Прибегал не знаем, че това ще направя. Да. Своим бог за... Аз ще искам да 3 диаманта да направя кирка и да ходя за обсидиан. Става ли? Хубаво, колко диаманта имаме? 8. Добре. Ето, дай ми обсидиан. Може да направиш един диамантен меч да го енчантим там. Ама аз имам само 10 лева. Аз 5. Не бе, чакай бе, аз ще събера... Не дей прави още нищо. Диамантите да не ги хабим. Хубаво. Те останаха 5. За козет. Дай въглища. Ай си направя пакли. Тей. Торча имаш ли те? Чай се спра. Да, удре. Бастати. Сега снимаш ли? Давай. Чудо ме как ли са чува на кипа. Да, удре. Бой. Аре.
What Да the се fuck? сами долу. О, yes! Аре бе, Чакай. Surprise, motherfucker. днеска О, малка му. А, фак. Ти пилиш коле? Да, омага. Не, аз имам да оставя някои работи тук често. Мъшрум... колко торча имаш ти? 64. Окей, аз имам 56. Значи, знаеш кога аз ще разширя къщата. Защото е много. Исках аз, макар. Къде са родите? То роди нямаме ни. Има ли? Е. Да, сега ще направим често и за всичко. Я събери въглища. О, да не почват да валя. То между другото всъщност ти си по-близко до прозорец. Я вижда ли вали вънка? Не, не бъде. А, добре. Оф, утре първи час имам етика и право. Аз пък имам български. Ти си добре. Да. Чакай, сега толкова си. Сега, тихо там. Това е направо. Не, ти последното там да седи. Последното е така искам да седи. Защото тук ще бъде запълнено с печки. Тук в средата ще има два крафтинг тейбъла. Добре, сега ще ги направим. Ще я взема брата. Тук е така искам да има прозорец. Не, братва. Ето. Ето. Ами си. Искам прозорец във формата на да, някакво брутално ще изглежда, нали? It's a window. Window. Бррр. Стана ми седено като чук грамотевицата. Нормално, аз съм по тениска. И да, имаме победител за... Той не мога да чупя печките. Защото аз съм ги локнал. Чакай. Unlock. Значи къде викаш, че ще има печки? Ето. Ето така. 8 печки. Къде? На стената върху крафтинга. Е, тук. Да. Добре, сега ще ги направя. Surprise, motherfucker. Така ли? Да. Кой е? Сетих се за нещо смешно. Кой ти е марбъл ли е? Добре, колко Марбъл, ти да не ти. Теки, да. Баща ми играе волейбол и на един негов приятел, защото няма зъби в устата и някакъв цели го и му паднал зъба и вика, точно този зъб ли падна и с него спъках доматито. О, мага. Представих си го как изглежда. Няко... И то сложи печките сега копра. Сега лъсни един прозорец там. Направим 2-3 прозореца. Чакай. И така те ще бъде. Иначе ще се получи добре. Като направим интериор, Някой ти пише. и аз не се чудя кой ми пише. По това време Коли ще пише 11 часа. 11 часа, tos пък 10:25. Ко толкова за е? На работа, вънка е тъмно, ай тихо. Някой, какво направи? Ши, свири нещо или си изтананика нещо. Аз си рукам. Да, и въглища. Откъде ти взема въглища?
Или нямаш повече? Мене няма. А, не, имам, бе. Имам. Ето, Вземи ги сте там в... Ти. Squid. Виж, Squidward. чакай. I'm a squid. I'm a squid. Squid. При мен е червен. I'm a squid. Като видя сепия се сещам за Sky. I'm a squid. I'm a squid, bitch. Някой такова запусваше носа. I'm a squid. I'm a squid. Не го прави отново. Дай ми 3 дърт. Всъщност не идеи. Дръж. Не. Дай ми едно. Добре. Ста. Дай ми още малко дърт. Не бе! Правиш бе. Тук няма да е тъй. Значи, че с един приятел му помагам да си върне гаджето. Вау. Кажи му да си гледа работата. Ай сега, приятел ми. Ай сега, приятел ми. Гаджето му преспа с мене, ама. Приятел ми, все пак. Да, то първо беше на мене, след това на него, ама който пука. Аха, И заряза преди 2 дена. ти не е ли тя е? Не. Не? Тя заразала него. Вау. Добре, клавиатура често. Дай ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Абе, дай ми всичките дърт. Всички дърт. То там колко трябва да е? 30, 20, 30. 37. Толкова. Аз стоям за пясък. Можеш да излезеш от тук, Кой? И да. Това ще е края на този епизод. Поради проста причина, че епизода почна да става дълъг. И... Така, да, естествено, някои от глупости като... ще бъдат цензурирани. Това трябва да го кажа още в началото на клипа, но... няма значение. Аз съм Warexer BG, благодаря, че гледахте този епизод. Продължайте да мислите, поредиците тук с мен е Виктор 100-500, Яла в Home. Докато вървя натам. Така... Ох. Аз стоям да търся пясък. Еч. Имаме Sandstone. Имаме Sandstone. Ама не пясък. Аре, кобиш с променящи. Добре. Благодарим за гледането. Харесайте клипа, коментирайте, дайте някакви идеи, какво можем да направим. Естествено, че координатите ще бъдат закрити. Всичко, което не искаме да се вижда, ще бъде закрито, така че... Да. Благодарим за гледането. Аз бях Warexer BG и ще се остана така. Тук с мен беше Виктор 100-500. И довиждане. Хайде, чао.